Здравейте и добре дошли в любимото ни ежегодно видео, както на мен, така и знам на много от вас, идеи за розови, куклински, дамски, коледни подаръци. Това видео винаги е най-чаканото, от мен също, но често се случва да го бавя почти до 20, защото постоянно ми идват някакви идеи, искам да взема и това, и това, и това. И докато ги събера, отнема доста време, но съм се подсигурила, че всички неща, само с две изключения, може да си ги набавите в рамките на 1-2 работни дни или да отидете на място да си ги вземете веднага, щом поискате. Така че съм сигурна, че ще ви бъде полезно това видео, ако и вие като мен в последния момент купувате подаръци и черпите вдъхновение до последно. Да не губим повече време, тъй като видеото ще е доста дълго. Виждате колко много неща съм ви подбрала този път. Има различни ценови категории, комбинации, възможни вариации и всякакви, за да може да паснат на всеки бюджет. Започвам с нещо, което стана голям хит тази година, след като си го купих. То ми е всъщност подарък от баба, но аз си го избрах. Това е нещо розово и много практично за хората, които работят с документи по цял ден или обичат да творят. Това е 3-в-1 принтер, скенер и копир на Canon PIXMA. Този принтер може да принтира и в варианти за стикери или за такива релефни картички. Може да изрязвате, да правите всякакви творчески дейности с него. Така че е много удобен, ако сте човек на творчеството. Но аз го ползвам с други цели, тъй като аз работя с договори постоянно и с списъци, тъй като работя с мултиспорт, имаме списъци там. Та постоянно ми се налага да копирам, да сканирам, да принтирам и затова ми е много удобно, че това е мултифункционално устройство, не е само принтер. Освен на тази глава, която е ето тук за зареждане, то не е глава, по-скоро джоб. Горе има още един слот, както виждате, в който може да се слагат фотохартия, намества се и всъщност тези фотохартии и картички ги дърпа отгоре. Много е удобен и аз съм много доволна от него. Вече 6 месеца го ползвам, 4-5 месеца всъщност от рождения ми ден. Мога да кажа с две ръце, че го препоръчвам. Цената му е доста изгодна, 160 лева или 169 лева. Взех си го от Техномаркет или Технополис, има го и на двете места. Ще ви оставя линкове отдолу. И се предлага в комплект с две мастилени глави, цветна и черна. Така че осигурявате един готов за ползване подарък, който не е нужно да ангажира с допълнителни финансови разходи. Освен това, в комплекта има и фотохартия за квадратни снимки. Мисля, че бяха 5 на брой, но може по желание да подарите и кутийка с допълнителни листове. Дали фотохартия или обикновена. Продават се, има доста изгодни предложения. Има най-различни видове, така че това е страхотно предложение за подарък. Следващото предложение е по-скоро услуга, но аз го преоткрих тази година. Бях малко с предубеждения и не съм гледала винаги толкова сериозно на тази услуга, но откакто съм ползвател, съм много доволна и го препоръчвам на всеки. Това е нещо, което смятам, че е страхотен подарък. Без значение дали за жена или за мъж, защото дава страхотно удобство. Това е ваучер за лазерна епилация на Елисън Про Терзийска. Чакайте да... Ето така изглежда ваучерът. Много е нежен, много изискан подарък и смятам, че всеки човек би се зарадвал на него, но имаме малко словете, като става въпрос за обезкосмяване. Мисля, че е по-добре да съобразите, ако сте чували човек, че иска такова нещо, за да не прозвучи малко като намек, така че малко е добре да се внимава в тази насока. Нали, ако ви е близък човек или близка приятелка, може да подарите някаква сума и тя да използва за съответните зони, които желае, или да си доплати, ако желае нещо повече, така че тук вариации има много. Салона на Илианка, която е всъщност момичето, което прави лазерната епилация, е розов. Оттам ми хрумна идеята да я помоля да ми даде един такъв празен ваучер, за да ви го покажа като предложение. И смятам, че е страхотен, страхотен подарък. Аз лично много бих се зарадвала на нещо такова. Следващото ми предложение е отново с такова условие за съобразителност. То е свързано с сайта Jim Beam. Там предлагат розови серии за тренировки. Казва се Beast Pink серията.
сайта. Това, което ще ви покажа, но вие може да погледнете в сайта, има най-различни категории, най-различни продукти. Ще ви сложа направо линк за целия сайт в описанието. Има ето тази, така да кажем, турбичка, платняна турбичка и вътре може да откриете различни, така като здравина, еластици за тренировки. Има и още един. Зависи, нали, каква сила да се прилага. И са отново в розовата гама. Смятам, че са страхотен подарък за някоя тренираща дама. Освен това, може да добавите комплект и да добавите един шейкър, например. На този шейкър цената е около 15 лева. Тези също не са доста, не са изобщо скъпи. На този шейкър, например, цената му е 15 лева или нещо подобно. На тези еластици също цената не е много висока. Да добавите, например, има и Gym Queen, което е друга серия, пак дамска. Има течен шоколад, който е с протеин. То се води протеинов крем с алешников крем. Ето така изглежда, без палмово масло, общо взето за трениращи дами, които обичат сладко като мен. Аз не съм тренираща, но обичам сладко. Има най-различни предложения там. Има суичери, има шапки, има сакове. Аз имам и сак, между другото. Тоест, може да комбинирате различни неща спрямо вашия бюджет и да зарадвате някоя дама, която обича розовото и обича да тренира, спортува активно, но пак казвам с условие да съобразите, нали, да не се окаже нещо като намек. Тоест, такива неща по-скоро да се подаряват на близки, които сме си говорили с тях, че искат нещо такова, или в случая, нали, са активно действащи, а не да все едно да предложите дъвка на някой, който ви е прегърнал току-що или е бил в близък контакт с вас. Тоест, нали, малко практичност, но аз съм сигурна, че знаете за какво говоря. Просто съм длъжна да го кажа, за да не прозвучи, че ви правя така грешни предложения. Следващото ми предложение е за дами над 18. Това са чаши за шампанско, които са розови и изглеждат много красиво и много така изискано. Те са от Икея и са някъде нещо от рода на 6-8 лева едната, но вие може да направите, да кажем, комплект от две чаши, красиво аранжирани, тъй като там опаковките не са много за подарък, и, например, някаква такава бутилка розе или друго представително розово шампанско, което да си подхожда и да го комплектовате. Това също смятам, че е страхотен подарък за някоя дама, която си пада по розовото, защото лично аз тези чаши ги обожавам. И те са хубавото, че се продават по една бройка, съответно след това дамата, на която сте ги подарили, може да си купи още и да си направи цял сервиз. Този подарък също може да го комбинирате с някоя розова кутия бомбони или коледни сладки в Brimex Bakery. Предлагат страхотни, страхотни сладки с розови декорации, така че да съвпадне с цялостната идея на подаръка. Може да подарите и книга. За книги ще си говорим след малко. Общо взето, виното с чаши винаги е добра идея за подарък, но в случая исках да ви покажа нещо, което бяга от готовите комплекти, които се предлагат на пазара, защото е хубаво да вложим малко от себе си като желание, като жест. Това всъщност е най-важното за мен. Като сме на вълна чаши, искам да ви покажа една чаша, която издирвам от известно време насам и не можех да открия никъде. Търсила съм я в интернет, търсила съм я навсякъде, но я открих в мола, в един магазин в Paradise Center, в един магазин Санта Мария на -1. И естествено веднага се здобих с нея, но мисля, че ако дори да не я откриете там, може да обиколите тези магазини за домашни потреби в моловете и да потърсите подобни чаши, защото смятам, че са много красиви, особено ако дамата обича да пие кафе, капучино и е любител, или чай, и е любител на топлите напитки. Това е ето тази прекрасна розова чаша с много красиви декорации и чинийката е по същия начин. Тъй като аз не пия еспресо, тази чаша много ми допадна, защото пия лате или капучино и общо взето тази чаша е страхотна за капучино или за чай, така че смятам, че това е страхотен подарък. Цената е около 30 лева, но не можах да я намеря в сайт и да ви я покажа, така че по-скоро ще трябва да пообиколите. Може да намерите и нещо дори по-добро, но аз точно такава си търсех. В тези магазини тези чаши са между 30 и 50 лева, така че мисля, че страхотно се побира. Отново може с някаква кутия
чай или пък селекция кафе, може на Starbucks, на Коста, ако обича, нали, вече там малко по-персонално, или пък с някакъв десерт, отново може с такива корабийки, т.е. може да се съчетава отново с всякакви изкушения, защото чашите винаги вървят ръка за ръка с нещо за подслаждане. Това е от чашите, след като приключихме с тях, започваме малко по-на разкресителна тематика. Днес ще ви покажа тази четка. Преди 2 години или 3, мисля, че в Vlogmas 2018 ви показах четката на Angel Tangle Angel, която и до ден днешен си ползвам и съм много доволна, все още не съм я подменила, но днес използвам и още една, която е на Tangle Teaser. Вие всички знаете, може би, за тези четки. Предлагат се навсякъде, предлагат се в Sephora, в Златна рибка, в Douglas, мисля дори. Да, в Douglas се предлагат със сигурност. Предлагат се и в Lily. Аз тази си я бях закупила от Lily на Love of Most. Вижте колко красиво бебешко розово, много е нежна. Нея също може да я комбинирате с нещо, защото е много трудно да се намери хубава четка, която и да има такъв семпъл и в същото време розов дизайн. Повечето са или цикламени, или металическо, някакво розово злато. Аз, честно казано, обичам малко по-семпли, изчистени цветове на розовото. Не обичам силно изкрящо, агресивно Барби розово. Обичам или такова по-млечно, по-пастелно, или пудра, което се води пудра. Ще видите и такива артикули след малко. Тази четка струва 23 лева от Lily. Отново може да намерите, да обиколите другериите, да я видите. Може и да има и в сайта. Ако я има, ще я видите в описанието. Може да я комбинирате с следващите подаръци, които ще ви покажа сега. Може да се комбинира както ви душа иска, каквото си харесате. Нарочно ги показвам по-отделно, но всъщност за мен всяко с всяко си подхожда да бъде комбинирано като подарък. Това е нещо много интересно, на което се натъкнах в Sephora. Това са тампончета за почистване на грим за многократна употреба, но тъй като такива има вече навсякъде, знаете, че все повече нашумяват и е много удобно да се ползват, да се изпират. Аз доскоро малко ги отричах, но честно казано, наскоро открих едни и така да кажем, че съм им хванала цаката и съм се преродила с тях. Сега открих и тези, но нямах търпение да ги покажа първо в това видео, тъй като са розови. Ето така изглежда кутийката. Те бяха 15-16 лева до 20, нещо такова. Със сигурност не са били повече от 25 лева. Вътре са 7 тампончета, което за мен е страхотен плюс, тъй като повечето се предлагат в 2 или 3 комплект и, честно казано, на мен лично поне те не ми стигат, особено ако съм с някакъв следвечерен грим и така имам нужда от повече тампончета. Вътре тампончетата изглеждат ето по този начин. В момента е доста модерно тампончетата да имат такива палмови листа, розово с тампончетата. Розовото да се комбинира с палмови листа. Доста интересно и екзотично решение. Отзад се има такава лента сатенена, с която може да си придържате тампончето и да си почиствате грима. И намирам това нещо за много, много красива изработка, затова смятам, че е и страхотен подарък. Вътре те са 7 на брой и освен това се предлагат с ето такава турбичка за пране, да може да си ги изпирате, може да се перат в пералня. Аз лично си ги пера на мивката на ръка след всяко ползване. Пише, че са еквивалент на 3600 тампончета за еднократна употреба, което е страхотен принос за околната среда. И имат такава чантичка за транспортиране, което също е много удобно. Ето така изглежда самата опаковка. Специално за това смятам, че може да се комбинира с някакъв спа пакет. Например да подарите някакви маски допълнително или други продукти, които са за разкрасяване. Сега ще ви покажа и други спа нещица, с които може да го комбинирате. Смятам, че така за отделен подарък за Коледа може би не е най-удачното, тъй като това са тампончета за почистване на грим, но ако го комбинирате с нещо мъничко, смятам, че би станало страхотен подарък. Например, едно от тези неща е ето този масажор за скалп и четка 2 в 1. То се казва електрически масажор, който вибрира. Това е продукт от Miniso, в който нямам навика да влизам, но винаги като вляза си намирам някакви джунджурики, които са много оригинални и практични. Затова ви препоръчвам да разгледате там за идеи за подаръци. Другото, което харесах, са дифузери за ароматизиране и увлажняване на стаята,
на въздуха. Те също може да ги комбинирате с спа комплект, както ви казах. Разгледайте ги там. Аз се замислих дали да не си взема такъв, но честно казано си харесах на друго място друг, но той не пристигна за това видео, а не можех да го бавя повече, така че погледнете тези дифузери в Минисо. Те са по 20 лева също. А този масажор за скалп и четка 2 в 1 е 14 лева, така че смятам страхотно се връзва с тези тампончета за почистване на грим. Има удобна дръжка, която позволява добър захват без да ви се схваща ръката. Следващото, което ще ви покажа, е комплект от един сайт, чийто линк ще ви сложа в описанието, тъй като не си спомням името му. Това е комплект на Victoria's Secret, който е в много красива кутия, смятам идеална за подарък. Вътре откриваме маска за сън и кълъвка за възглавница. Те са от 100% полиестер, но смятам, че е доста удобно бюджетно решение за подарък, тъй като тази възглавница, която имитира сатен, е много по-добро решение от помощната такава и лесно се транспортира също така, като ходите в хотелски стаи, различни знаете. Също смятам, че е страхотен подарък да се комбинира с предните две. Също има други десени, има в черно и на раета. Раетата беше изчерпано и затова поръчах този на точките, но тази кутия е много красива и смятам, че е много хубав подарък. Другото, което бих ви препоръчала като страхотен подарък, е нещо, което аз много имам нужда и много харесвам, но не ми се иска да си купувам. Това са подаръци, които много обичам. Това е спален комплект от English Home. Този класическия на раета за мен лично е много изискан и много красив и така внася едно много, как да кажа, приятно, уютно, изчистено усещане в стаята. Има в бяло, в сиво, в розово. Разбира се, вземах в розово, за да ви го покажа като част от видеото, но мисля да си взема и бялото, и сивото. То е синьо-сиво, по-скоро не е само сиво. Мисля да си взема и от трите цвята. Този комплект включва долен чаршав, плик за улекотена завивка и две възглавници. Мисля, че са две, да. 50 на 70 стандартно и 200 на 220. Има и 160 на 200. Или, да, и цената е на едното 60 лева, на другото 80 лева, в момента са намалени. Иначе този комплект се води от луксозните им и редовната му цена е 200 и нещо. Аз съм ги гледала преди време и естествено не ми се дават толкова пари за завивки, но този път се прижалих за целите на видеото. Той е красиво опакован и ви трябва само една така повърхностна опаковка отгоре за запечатване на подаръка и смятам, че също много добре може дори просто е така да го подарите като единичен подарък или да го комбинирате, ако имате желание, с някои от другите предложения. Смятам, че би се вързал страхотно. Друго нещо, което спокойно може да се комбинирате и с завивките, и с всяко едно от нещата, които ви показах от преди малко, е пижамка, която изглежда по този начин. Дори много ще си подхожда с тампончетата за почистване на грим. Аз много харесвам тези пижамки, които са като риски, като костюмчета. Много са ми елегантни. Смятам, че на тези завивки биха паснали просто прекрасно. И много бих се зарадвала на такава комбинация от подарък или пак може някои от другите неща, които ви показах. Сега ще ви закопчея да ви я покажа. Има, разбира се, и дълги варианти. Аз взех тази късичката, защото на мен много ми се връзва с всичко това, което ви показах до момента. Тя е в комплект с тези къси панталонки за сън. Не знам дали знаете, но аз зимата не обичам много дълги неща. Имам само една пижама на Victoria's Secret и честно казано ми е малко топло с нея, защото обичам завивката да е много дебела и като се сгуша под нея да ме затопли тя, а аз да съм малко по-свободна, да не съм увита в 1000 ката дрехи и така ми е по-удобно. Затова спя с летни пижамки и през зимата. Тази пижамка е от Coco Bella, една страничка в Instagram. Ще ви я сложа в описанието. Последното от спа процедурите. Ще ви покажа много интересни продукти на българска страничка. Алора се казва. Нещо превъзходно просто. Много се вълнувам, защото изпратиха ми тези продукти като PR пратка. Страничката им е нова. Ще ви оставя като линк в описанието, ги погледнете. Сега ще ви покажа колко интересни продукти. Айде ще отворя първо това. Вижте колко красиво идва опаковано.
Ето това са. Вътре има истински цветя и тук има соли, които са с истински органични масла. Има био кокосово мляко. И другото, което ми казаха, е, че може в тази турбичка да се сложат солите, за да може да не се цапат листенцата и после да не се налага да ги почиствате. Т.е. вие може да си ги ползвате отново и отново. И смятам, че това е просто страхотен, оригинален и различен подарък. Представете ли си колко прекрасно ще се чувства вашата приятелка, ако си направи ваната и се потопива в цветя. Просто е страхотно. Много, много креативно решение. Наистина поздравявам Алора за страхотните продукти. Вие видяхте колко красиво са опаковани, така че и те са готови за подарък. И другия продукт, отново в много красива кутийка и специален печат. Отварям и него. Вижте колко красив това е еликсир с изцяло органични съставки, който е за лице, коса, тяло, подходящ за всичко. Опаковката му е много красива, вътре с цветя. Това е много красив, луксозен и изискан подарък според мен, който дори може да подарите и сам по себе си. Преминаваме към козметиката. Аз не съм осъзнавала до сега колко неща всъщност съм ви подготвила. Няма как да не започна с новата коледна палитра на Too Faced. Предходните две години, мисля, че бяха предходните две или само предходната, пропуснах да ви покажа коледната колекция на Too Faced, защото за мен не беше най-доброто им, но тази е просто отново в техен стил. Отново е прекрасна и мисля, че всеки, който обича грима, би се зарадвал да я има. Тя съдържа две палитри с сенки за очи, една палитра с ружове и най-страхотната спирала на света Better Than Sex в мини вариант. Тази спирала е просто феноменална, много пъти съм ви говорила за нея и все още не съм си променила мнението. Които са тематични в коледния дух на различни градове. По принцип официално Too Faced пуснаха и други комплекти, но този само се предлага в България, в Sephora. 110 лева е цената му в момента, но предполагам, че ще го намалят всеки момент, ще ги намалят покрай празниците. Първата палитра е Коледа в Рим, тези цветове ружове. Следващата палитра е Коледа в Париж. И тук има ето тези цветове. И последната е Коледа в Лос Анджелис и вътре има отново ето тези цветове. Всички цветове кореспондират с горе-долу гамата на цвета на палитрата. Като цяло Too Faced горе-долу всяка година пускат почти еднакви цветове в коледните им колекции, но чисто с колекционерска стойност, лично аз коледните им палитри ги намирам за най-интересни. След като съм показала сенки, реших да ви покажа и четки. През 2018 отново ви показах четки, но не знам дали вече се предлагат, а и много си харесах тези, които ще видите в момента. Това е комплект на Douglas с четки, които са с така да кажем, лилаво-бордо дръжки, но пък самите косъмчета и как да кажа, това, металната част, която захваща четката, са в розово-злато. В смисъл, това е розово-злато, това е така пепеляво-розово, което намирам за много красиво, много семпл. Това, което най-много ми харесва в комплекта, е самото несесерче, защото тези несесерчета за мен са най-удобни. Аз съм изпробвала какви ли не варианти за несесерчета, когато пътувам. Нищо не ми е по-удобно от това, което се разгръща и си го ползвате и след това го затваряте. Ето така изглежда този несесер. Доста дълго време си търсих отново такъв несесер, който да прибира по този начин четките, да се закрива така, за да не се цапа и така да се пренасят, защото просто сядам да се гримирам. Опа! Сядам да се гримирам, отварям, ползвам, затварям. Няма да ги прибирам в... Има едни такива като чашки, които се затварят. Няма да ги търся из несесерче. Виждам си всичко. И аз лично това го намирам за много, много удобно. И много се радвам, че най-накрая си открих красив вариант. И освен това, кутията му е празнична от коледната серия на Douglas. Продължаваме с козметиката. Този път минаваме към малко по-бюджетен вариант. Като видях и си казах, тази серия трябва да я има в видеото ми с розови предложения. Това е ето тази серия, която има и страхотни опаковки. Ето това представляват и самите картонни опаковки на продуктите. Така отново сме просветлени. Тази пък палитра е
така от плат. Вижте колко много цветове има тази палитра, основно в розовата гама, но това, което на мен най-ми харесва е външния дизайн, защото цветове лесно се намират хубави комбинации, но когато искаш да подариш подарък на някой, особено коледен, искаш да е нещо по-специално и по-красиво, затова тази палитра, която малко ми напомня на портмоне, смятам е страхотен подарък, просто много ми харесва и цената е 20 лева. Сега ще си поговорим и за тази палитра, която е по-малкия вариант. Вътре има, мисля, че същите цветове, част от същите цветове. Препокриват се, затова по-скоро аз бих избрала една от двете, но тази пък е много удобна за път. И сега ще ви покажа нещо страхотно. Това е спирала, но това, което виждате тук, е кълъвчето на спиралата. Не съм виждала досега спирала в кълъвче и това е много красиво. Не мисля, че има нужда спиралата от кълъвче, въпреки че понякога се зацапва, но все пак е готино като решение, по-различно е и е удобно. А вътре самата спирала изглежда ето по този начин. Вижте колко красиво. Не съм я отварила все още, но така вижте колко изискано е за подарък. Просто много красиво и в комбинация тези продукти смятам, че са страхотен подарък сами по себе си. Това видео ще стане доста дълго, съжалявам, но се надявам да ви е интересно. Моята изненада е този комплект на Givenchy, който е страхотен. Изглежда много празнично, много красив и нежен. И вижте колко красиво стои до елхата. Представете си някой да го намери под елхата. Тази лента дори след това може да се използва за нещо друго. И вътре този комплект съдържа новия парфюм на Givenchy. Лосион за тяло и балсам за устни от, мисля, че новата серия на Givenchy. Този Irresistible парфюм е страхотен. Аз до сега не съм харесвала толкова много аромат на Givenchy. Но този всъщност, като видях комплекта, отидох първо да видя аромата му, защото един друг парфюм щях да ви взема да ви покажа и ме отказа точно това, че не ми хареса аромата му, но на този парфюм много ми хареса. Отделно вижте колко е красива опаковката. Просто е супер удовлетворяващо да гледаш това като подарък. Сега ми е трудно да го извадя, да не губим време, но самия балсам за устни има така кожа и е много красив и компактен. За парфюма няма какво да говоря, той просто е прекрасен. Много хубав аромат, много женствен, много изискан, много деликатен. Отделно той има и капачка в розово злато и тук един много тънък така елемент. И другия комплект, който смятам, че би бил в десятката, ако дамата обича по-сладникави аромати, малко по-нежни. Този е малко по-женствен, а този, който ще видите, е малко по-кокетен, по-момичешки. Но това, което най-ми хареса, е кутията. Това е такъв парфюмен комплект на Flower Bomb на Victor & Ralph. И вижте как кутията прилича на книга. Вижте как, не знам дали се вижда, тук се едно имитира страници и аз смятам, че това може да остане дори като кутия за съхранение и след това. Отваря се с панделка и вътре откриваме парфюм, мисля, че 50 мл се води този. Да, 50 мл, лосион за тяло и душ гел отново 50 мл. Сега имаше и други комплекти на Flower Bomb, но те бяха малко по... Не знам, за подарък на мен този естетически най-ми допадна, въпреки че бяха със същите парфюми и другите. Ето така махнах. Просто вижте, наистина все едно отваряте да разгърнете страниците на една красива книга. А Flower Bomb за мен е един от най-хубавите така нежни парфюми, които задължително се запомнят като аромат. Преминаваме към книгите. Тази година имаме малко повече книги. Ще започна с едни, които не са точно розови, но са много модни и много в крак с така актуалните теми в момента. Книгите на Гучи, Думът на Гучи, която излезе тази година преведена покрай филма, който излезе, и другата е Гучи в името на моят баща, написана от Патриция Гучи, но не тази Патриция, която е Реджани всъщност, а дъщерята, незаконната дъщеря на Алдо Гучи, който, ако сте гледали филма, знаете, че той всъщност е развил империята Гучи. Много е хубаво да се видят двете гледни точки. Аз бих направила подарък комплект от двете. Може да вържете панделка така
една по-широка зелена и отгоре една по-тънка червена. Това, което аз обмислех да ви покажа като предложение, нали, разбира се, ако бюджета ви е малко по-висок, в момента има комплекти на парфюмите Gucci, Flora и Bloom. Те са с кутиите, които пристигат по принцип нещата на Гучи, т.е. дрехи, аксесуари, а тези зелени красиви празнични кутии. И смятам, че това би било страхотен подарък, ако дамата е почитател на филма или книгата и може да се добави така към целия подарък. Но когато аз отидох да закупя този комплект на Bloom, за да ви го покажа, той вече беше изчерпан в Notino и имаше само Flora парфюмът, който аз изобщо не харесвам, не ми допада аромата. Bloom ми харесва повече, но ми казаха, че трябва да чакам от Notino, а вече нямаше време да го чакам. И ако смятате, че дамата харесва такива аромати на Gucci, те са малко по-тежки, смятам, че би и се харесал такъв подарък много. Разликата в комплектите е и значително голяма, защото, например, Flora парфюмът е 280 лева комплекта, нещо такова, докато Bloom парфюмът беше на цена от 120 лева, такава голяма разлика. Така че, Bloom за мен е по-хубав парфюм, не знам защо. Може би защото Flora е по-новия. Следващото ми предложение е книгата Нагоре към себе си на Ралица Генчева. Това е най-новата й книга. И за мен Рали прави страхотни книги за жената, за вътрешното светоусещане и просто ни кара да се чувстваме повече жени, а и по-специални. Има много красиви страници, страхотни илюстрации. Просто много ми харесва Рали как си подбира. Всяка книга е различна и има много различно усещане и в същото време много красиво. Не знам как успява всеки път толкова разнообразни избори да прави. До някъде дори само за илюстративна книга е много красива, а вече като добавим и стиховете, просто много ми харесва. Другата книга, която бих ви препоръчала, е на Славея Лазарова. Тази книга се казва Я ще ти обича и пътувай. Тя отново е много красива. Вътре страниците и са такива розовички. Има илюстрации от време на време. Има много красиви мисли, върху които можете да се замислите, може да намерите уют, топлина, докато пътувате, докато седите вкъщи, на топло запалили сте си свещ. Друга книга, която отново не е розова, но много смятам подходяща за подарък, това е готварската книга на Силвена Роу. Първо, вижте колко изискано изглежда книгата. Смятам, че това е много изискан подарък. Самата Силвена изглежда страхотно с тази много красива книга. Цената ѝ е 35 лева и има 130 здравословни рецепти, много красиви илюстрации, много красиво са написани самите рецепти, все едно сте си ги написали така вие прилежно в някакво тефтерче от рецептите на баба. Просто страхотни неща. Препоръчвам с две ръце, просто си заслужава тази книга. Аз не съм човек, който си пада много по готварските книги, но смятам, че тази книга определено си заслужава, щом си я купих. Тъй като тази година има много коледно четиво, много предложения за коледни книги, се изкуших да ви предложа и една коледна книга. Това е тази Вълшебни коледни истории, събрани от различни автори, и корицата отново е страхотна. Смятам, че е чудесен подарък да предадете коледно настроение. И сега малко аксесуари към книгите. Имам два, които много бих ви препоръчала, и двете са от Orange. И двете са на цена 20 лева, което смятам, че е малко високо за такива аксесуари, но пък когато са за подарък е доста оригинално като решение. Първото е такава лампичка за четене на книга. Защипва се за книгата и се навежда отгоре с батерийки. И това лично за мен е много полезно, защото някога като пътувам и е тъмно и трябва да си осветя с нещо, а не ми се държи фенерчето на телефона постоянно отгоре. А другото е книгоразделител, който е бронзов. Можем да го минем за розово злато. В него са написани най-така големите класики, задължителните книги, които всеки трябва да прочете, така да кажем. Като започнем от Великия Гетсби, минаваме към Гордост и предразсъдъци, Хамлет, 1984, Дневникът на Ане Франк, колекцията на Хари Потър и така нататък. За някой, който е любител
на книгите смятам, че е оригинален подарък, въпреки че има шанс голяма част от тях да ги е чел, но все пак смятам, че би го зарадвало това. Минаваме към един страхотен подарък. От много време искам да ви предложа оригинален планер, но честно казано аз съм малко претенциозна, що се отнася до планери и все не мога да си намеря подходящия такъв, който да ме устройва напълно и обикновено съм с тефтери, които аз си разграфявам, които ми губят времето и накрая приключвам с организиране всичко на таблета, но честно казано предпочитам хартията, предпочитам да пиша на ръка задачите си като цяло и най-накрая намерих предложението. Ако знаете, сигурно от първия влогмас искам да ви покажа нещо и все ви показвам някакви тефтери или недостатъчно задоволителни неща. Този път обаче намерих страхотния планер, който се предлага и в комплект. Цената на комплекта е 75 лева, но мисля, че само планера беше около 50. Сега ще ви покажа какво има и в самия комплект. Както виждате, той е страхотно опакован и е готов за подарък. Така че сега ще го отворя, ще ви покажа вътре какви неща се крият, освен планера. На него пише: вярваме, че имаш силата да направиш, да реализираш своите мечти. И вътре има благодарствена картичка. Купувайки този планер, вие подкрепихте една мечта. Пожелаваме ви той да ви помогне да реализирате целите си и да бъдете най-добрата версия на себе си. Тук имаме стикери, които отново са в комплекта. Те се продават и по-отделно и може да се презапасява човек с тях. За него има различни неща. Знаете, може би, какво има в стикерите. Има и химикал, който е в ето такава велурено кълъвче. И изглежда по този начин. Той е с розово злато. На него пише: изживей мечтите си. И отварям и планера, тъй като не ми е много удобно да... Той, разбира се, е розов. Предлага се и в черно. Предлага се и в пудра. Но на него пише нещо на български, което лично на мен не ми допадна. И заради това избрах този. Въпреки че като цвят пудрата ми хареса повече. Но този също е много красив. Вижте колко нежно розово. Тук пише El Planners. И отново пише и живей мечтите си. Това е комплекта. Сега ще ви покажа какво крие самия планер. Отваряме го и вътре. Тук имаме календари. Тук има важни дати за въвеждане, което според мен е важно да го има във всеки планер. Лист за четене. Между другото, аз имам читателски дневник, който си закупих от Orange, което също е много добър подарък според мен. Любими цитати, което аз никога не попълвам, защото просто нямам навика да си записвам цитати. Обикновено си, като нещо ми хареса, си го копирам и си го запазвам в телефона. Това е My Vision Board, нещата, които ме вдъхновяват. Имаме цели, което е много хубаво. Тук има 20 стъпки, които ще предприема, ключови средства. Моята награда, това много ми харесва. Тук има нещо като тези, точно Vision Board, които са с корковата дъска. Тук се поставя снимка и общо взето си визуализирате целта, като си я гледате. Фокус върху как ще преценявам различните цели, т.е. разписани подробно, което е много добре, защото когато имаме една цел, трябва да направим план, който да следваме, иначе тя си остава просто мечта. Тук е много хубаво разграфено. Сутрешна рутина, вечерна рутина, което също е много хубаво. Аз си имам разписана в една тетрадка, вътре вкаран един лист и там съм си разписала като план за деня, който ми е ежедневен, като по часове разпределен. Намирам този планер за най-добрия до момента. Отделно, че аз много харесвам това, че е мек и е с твърди корици и е така цял отзад, не е на спирала, защото не харесвам планери на спирала. Другото, което ми харесва на тези планери е, че нямат фиксирани дати. Съответно, ако пропусна няколко дни да попълвам, не е нужно да прескачам, да оставям празни листове. Така че много харесвам този планер. Като сме на вълна организация, ще ви покажа един класьор на Stackers. Stackers е, не знам дали го произнасям правилно, английска марка, която по принцип не доставя до България. И с която аз се запознах от видеята на Фреди за подаръци. Знаете, че видеята ми, ако сте гледали другите видеа, знаете, че тези видеа са вдъхновени от видеята на Фреди Майлов, която също прави такива за розови предложения за подаръци. И аз реших да направя българска версия, в която намирам неща, които могат да се открият в България. И във всяко видео включвам по едно-две нещица, които съм си успяла да си намеря от нейните видеа, са ми харесали много. Тази година има малко повече неща. Тази година има три неща, които са вдъхновени от нейното видео и съм успяла да намеря в България. Първото е ето този класьор. Тези продуктите на Stackers, които ще видите, значи четири неща, извинявайте, са от сайта The Pink. Сайтът е на Тяна от един за друг.
И аз го бях открила преди време, обаче май нищо нямаше. Още тогава, в смисъл, имаше много малко неща, но Тони наскоро ми каза, че ги е открила нещата на стакър, че са заредени там и разбира се, че се здобих с всичко, което ми хареса. Този класьор е много, много добър органайзер. На мен ми е важен за пътуване, защото аз като пътувам се съм с много документи, защото най-често организирам групи, тъй като ходим по фестивали много хора и винаги съм много натоварена. Затова този класьор е много удобен, тъй като тук има един джоб, втори джоб с цип, тук има кълъв, тук има трети джоб, тук има за карти, евентуално за пари, защото може да се използва и като портмоне. Тук има огледало дори и тук има ошенце за химикал и цялото това нещо се затваря с цип, което е гениално, защото не се губят. Така и така съм започнала продуктите на Stackers. Следващото нещо е отново вдъхновено от видеото на Фреди. Направо си откраднато, не е вдъхновено. Но аз от много, много време си търся чанта за лаптоп, която да ми харесва, да не е само практична, но и да ми харесва. И честно казано срещам доста трудности, защото всичките са едни грозни или много големи. Но тази е страхотна. Тази отново я видях в видеото на Фреди. Такава пудра към бежово. Има страшно много отделения. Тук има джоб, който вътре, вижте как е разграфен. Има такива входчета за зарядни, за различни устройства и всичко вътре е велурено, което е много удобно, защото е меко и няма риск да се нарани техника или изобщо каквото вкарвате вътре. Тук има заден джоб. Вижте как има тук такива гайки, с които става на раница чантата, за да ви е по-удобно да я носите като раница. Има и дълга дръжка през рамо и тя става и на раница. И сега вижте вътре. Вътре е много красиво. Първо, дизайна е страхотен, отново е велурено. Тук имаме един голям джоб, в който си вкарвам таблета. Вътре има ето такива джобчета за химикали, тук за телефон, калкулатор или нещо подобно. Тук има едно отново като гайчица, вътре е и голямата дръжка. И тази чанта е страхотна. Благодаря ти, Тони, че ми каза, че ги има в сайта, защото аз щях, като я видях тази чанта, щях да си я поръчвам през един приятел от Англия, но тя ми каза точно на време преди да го направя. Следващото нещо на Stackers отново, то е от миналогодишното видео на Фреди. Толкова съм го издирвала и не можех да си го намеря. Това е кутия за бижута, която е най-удобното нещо на света. Аз винаги имам проблеми с кутиите за бижута, защото все не са ми подходящи отделенията, все има нещо, дето от едното не ползвам изобщо, а пък от другото ми трябва повече и това, като го видях във видеото и просто си казах, трябва да се здобия с такава кутия, защото ето и основната с капак, дори така ще ви го разделя. Това е основната кутия, която вътре има стандартни отделения, квадратни, тук има за синджирчета, тук има за пръстени или обеци. И в общи линии вие дори може да подарите само тази като подарък. Между 50 и 70 лева и цената, да не ви излъжа заради капака да е повече, но мисля, че е 55. И вътре отново велур, много изискано, много красиво и капсичката тук е розово-злато. Тези тънки отделения, които са за синджирчета, много-много рядко се намират в кутия за бижута, а аз имам нужда от такива, защото на мен страшно много ми се заплитат. Аз нося предимно и почти само тънки синджирчета и те просто се оплитат. Сега ги държа в туалетката в огледалото и така те се провисват добре, но тя пък не е удобно за обеците, защото падат. Но това, което е гениалното в случая, е, че самата кутия за бижута има различни компоненти и вие може да си избирате какво да е съдържанието им и да си ги снаждате. Съответно, имате една кутия за бижута, която може да стане много голяма, в зависимост от количеството на бижутата ви, дали се увеличава или намалява, и вие може да избирате вътре отделенията. Например, аз тази, която си взех освен основната, е за пръстени и обеци, защото е отделена и много лесно се селектират, без да се нараняват едно друго. Много ми харесва. Поръчах си и само такава, която е с отделения за синджирчета, но беше изчерпана и ще чакам да я доставят отново. Тук отдолу може да видите още други
попълнения. Това, разбира се, се маха, но тук е сложен, за да се видят какви други възможности има. Има и такива отделения за такива, как се казва, талисмани на Пандора. Има безкрайни опции и така никога няма да имате излишно пространство или пък недостиг на такова. Затова за мен тази кутия е просто гениално изобретение. Освен това, има много чист, изискан семпъл дизайн. Дори става и за минималистични предпочитания. Ето така, просто една и толкова. Много красиво. Като сме на вълна бижута, тази година няма да ви показвам бижута на Пандора, въпреки че много харесах една гривна, но реших малко да разнообразя и този път ще ви покажа бижутата на Тед Бейкър. Може да си ги поръчате във Fashion Days, а в About You също така. Те са много красиви и много нежни. Има в розово злато, в сребро, в злато. Най-често са с панделки, но имат и различни предложения. Бих ви посъветвала да прегледате и да видите какво предлагат. Те ги предоставят с много красиви такива, как да кажа, опаковъчни турбички, както и с подаръчна кутийка, която можете много хубаво да спретнете като завършен готов подарък за подаряване. Следващото ми предложение е отново на Stackers, отново от сайта The Pink, и това е едно огледало, което сега няма да обръщам към вас, защото ще рефлектира светлината и няма да ви хареса, но ето така изглежда и смятам отново за много красиво и минималистично. Тук има място за съхранение, може на бижута, на грим или нещо такова, а отзад също има място за съхранение. Виждате какви закачалчици има и отново е много красиво, дизайнерско. Аз лично, въпреки че имам тоалетка, предпочитам да си сложа едно такова огледало, за да ми е по-близо и да гледам и от двете страни, когато имам малко по така детайли в очи или нещо подобно. И докато сме на вълна Фреди, ще ви покажа и последното нещо. До тук кутия за бижута, чанта за лаптоп, класьора, мисля, че и тя го показа, и това, което ще видите. Общо взето, много вдъхновение съм получила от Фреди, но след като съм успяла да се здобия с тях, и то изобщо не е сложно, не е чрез приятели, реших да ви ги покажа, защото са много полезни за мен. Това е ето това куфърче, което е тоалетка с LED осветление, което сменя яркостта и цветната температура. Отделно, като се отворят вратичките, и тук имаме отделения за козметика и такива зачетки. Това е просто страхотно, без значение дали сте решили да съхранявате бялата козметика или кримовете си. За мен е най-добрата инвестиция, която съм направила през изминалата година. Вътре към нея има и в калъвче доближаващо до 5 пъти огледало, което изглежда по този начин и с магнит се залепя към тоалетката, за да виждате детайли, и отделно към него има и кърпичка за почистване на огледалото. В общи линии това нещо го видях във видео на Фреди миналата година. Вижте го куфърчето колко е красиво. Има и в бяло, но за мен, след като слагам гримове там, мисля, че много ще се цапа. Много го харесах, но честно казано цената ми се стори доста висока. Около 300 паунда е, 270 паунда, и честно казано не ми се откъсваха от сърцето. 6 месеца съм я мислила. Накрая все пак се реших, взех я и съм неразделна от тогава. Даже някога и вкъщи се гримирам, като не ми се ходи оттатъка, вече съм си направила кафето тука, отварям и почвам да се гримирам. Затова и най-важните ми гримове, т.е. гримовете, които ползвам ежедневно, си стоят вътре в нея направо, защото аз се държа на тоалетката и дали там я отварям или тук, просто много ми е удобна. Честно казано, заслужава си всяка стотинка, поне за моята сфера на дейност, защото аз дори с Instagram и YouTube, като ми се налага да снимам няколко визии навън и да сменям, да освежавам грим или дори коса, вземам я в колата, разнасям я навсякъде с мен, отварям, гримирам се, оправям си косата, но най-ми е полезна като пътувам по фестивали, защото всичко си слагам вътре. Аз съм си взела една чанта за носене, ще видите в сайта им, като ви сложа линк. И
много добра работа ми върши, без да се чудя несесерчета, дали има удобно огледало в хотелите. И общо взето е много удобна. Върши страхотна работа и я препоръчвам с две ръце. Зарежда се с зарядно лампата, не на батерии. За съжаление, това е едно от нещата, които смятам, че няма да пристигнат преди Коледа. На мен лично ми пристигна за 3 дни от Англия, доставят до България директно. Пристигна за 3 дни, но се забави много на митницата. Около още една-две седмици се забави. Освобождавах я. Сега той и аз бях извън града и нямах възможност веднага да отида, но се спомням, че се забави малко процеса и платих още 100 лева ДДС, защото Англия вече излезе от Европейския съюз и... Да. Нали, ако имате познат, ще стане по-бързо със сигурност. DHL доставят и беше много бързо всичко, с изключение на нашата митница. Сложила съм я в това видео, защото първо много хора ме питате, като я виждате по клипчета, по сторита. И второ, защото ако е за някой близък човек, смятам, че може да изчака, ако е нещо, което иска. Аз, примерно, с нашата сестра ми се разбираме и си чакаме, ако нещо се забавя. Да, това е едното нещо. Другото, което, за съжаление, вече няма да е готово преди Коледа, но смятам, че е страхотен подарък, така че може да е за нова година или за такива предстоящи празници. Това са тези албумчета на YOLOBOOK, които ви правят книга направо с снимки за спомен. Имат най-различни дизайни, може да избирате и като корица, и като форма, и като вид. Аз най-много харесвам тези с твърдите корици. И вътре си подбирате снимки, каквито ви сърце иска. Аз съм си избрала в случая такива с любими мои снимки, които са ми останали така за спомен. Цената е 23 или 24 и нещо, така че е съвсем прилична цена. Дори в момента имат до 30 промоция, два албума, само че не от тези, от други видове. Аз съм говорила на сторита, но може да влезете в приложението. Два албума за цената на един, различни видове има, така че погледнете. Друго, което смятам за страхотен коледен подарък, са плочи, грамофонни плочи. Ако знаете, че ваш близък има грамофонни плочи, Royal Tea. Корицата е много красива, много изискана. Те са две плочи вътре. Цената е 60 лева за двете плочи. И другата плоча е на Майкъл Бубле, което си е абсолютна класика. Майкъл Бубле, Франк Синатра или просто някакви коледни песни, Елвис Пресли. Аз обичам много италианска музика, но зависи от индивидуалните предпочитания. Просто една плоча винаги е подходящ подарък за любителите на такъв тип озвучаване. И стигнахме до последните неща, мисля. Да, до последните неща. Това е още една кутия за бижута, която изглежда отвътре по този начин. Много красиво. Аз имам подобна, за която ме питате и до ден днешен, но за съжаление вече не мога да я открия никъде, въпреки че я търси от време на време. Тази е подобна, но освен нея, тя идва в комплект с... Няма да мога да ви го покажа, защото е доста тежко, но същата табуретка, която е ракла и изглежда отвътре по същия начин. Има и кръчета, но е доста по-голяма. Ще ви сложа линк към страницата във Facebook, където ги открих, но всъщност една позната се свърза с мен, че си ги е купила от находките на мацките във Facebook, нещо подобно, или домовете на мацките, и не и пасва на интериора като цвят, затова ми го продаде. 130 лева струва чисто ново, така че ще ви сложа линк, има различни цветове. Това беше от днешното видео, надявам се да ви е харесало, много дълго стана, но исках да ви покажа най-различни неща на различни ценови диапазони. Надявам се да ви е харесало, чао от мен и ще се видим още утре.